Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». София. Градът, който расте, но не старее. И колкото повече расте, толкова повече ни смалява. Буквално за дни тук никнат нови сгради, а технологиите за построяването им са все по-модерни. И все пак, нищо не е в състояние да замени човека. Строителят, чийто живот минава по обектите. Този филм е именно за него. Здравейте, аз съм Байгошо, ръководител на обекта. Намираме се на 35 метра височина. Погледнете наоколо. Красиво, нали? Ама да паднеш никак не е красиво. Нито за теб, нито за близките ти. Напоследък много се строи. Ама някои строители са като моя дачо. Младоци, които мислят, че всичко разбират и всичко могат. И за вас, и за него важи най-важното правило за един строителен обект. Служи си каската. Дачо! Да. Служи си каската, бе! Знам бе, майстора. Добре, ще сложа. Много вранец. Въпреки съвременните техники за безопасност, за последните 20 години по строителните площадки на страната ни са загинали 2876 души. Още 1885 са осакатени за цял живот. Получилите по-леки травми и контузии са хиляди. За съжаление, това се случва всеки ден. Смъртните случаи, свързани с трудови злополуки, се движат почти устойчиво около 130-110. Така има някакви темпове на спад в тези 10 години, но горе-долу се движат около тази бройка, т.е. при тях нямаме категорично тенденция към намаляване. Явно, че те са един по-стационарен, трудно коригируем параметър. 2007-2008 смъртността скача с 5,59 и излизаме с 178 случая смъртни, което означава, че в никакъв случай не можем да се радваме и да сме спокойни, че нещата са добре и са решени. Трябва да знаем, че сме в условията на икономическа криза. Около 30% от предприятията, от фирмите, които са включени в отрасъла за трудова медицина и за отчитане на трудови злополуки, до 30% от тях са прекратили своята дейност. Виждам как работници, които са работили на 400-500 лева по ведомост, брутна работна заплата, изведнъж последната година и половина работят на 300 или на 280, дори на 240. Дори съм виждал работници, които работят официално на 40 лева. Един инвеститор крупен си наема примерно 5 или 10 такива фирми подизпълнители, някои от които водят със себе си една група хора, 10 души бригада, примерно, от такива райони, знаете, работят доста мюсюлманско население. Те са склонни да работят и на по-ниски заплащания в много случаи. Водят ги без трудов договор. Хората работят един месец, плащат каквото им плащат, намират други, докарват ги и така нататък. Обикновено страдат по-зле подготвени работници, по-ниско квалифицирани, млади, току-що наети, да кажем. Те обикновено са повече от 1/3 от работниците. Масово при нас се случва такива работодатели, които са ги проверили, да тичат при нас и да искат да си изключат застраховка от вчера или от ония ден, защото не са изпълнили изискването си. Това не мога да ви кажа, защото си има отговорници, които следят нещата. Знам ли, по-скоро невнимание на пострадалите. Има инциденти, но рядко са.
Не мога да ви кажа точно. Това не мога да забележа. Аз не знам за самите работници, но знам, че винаги тук е било обезопасено за нас, минувачите, които минават. Абсолютно всичко спазват хората, отгоре ги наблюдавам и мисля, че работят много точно. Дали са с каски или как те ще ви отговорят? Не ми е право впечатление. Предполагам, че би трябвало. Знам поне, че мият камионите, така че не замърсяват поне. А униформите не им знам какви трябва да са. Обикновено това е най-големия проблем, че излизаха някога с калта по улицата и ние после се цапахме. Сега според мен не е редно ето тези коли, които са паркирани там, да са там. След като има строеж и частни коли, според мене не бива. Това може да улесни излизането на камиони. Ето големия камион, ето малките камиони. Аз съм бил шофьор, професионалист, така че според мен това не е редно. Строителството е един от най-опасните производствени сектори в Европейския съюз. Най-големи рискове крият работата на голяма височина, изкопните дейности и преместването на товари. Внука. И той иска да става строител като дядо си. Хем съм горд, хем ми се свива сърцето. В нашата професия човек трябва да знае как да се пази. Новобранец, сега да видим каската. Добре. И какви са тия обувки, бе? С маратонки не става. Нали сме се разбрали? Само с голям грейфер. Едно подхлъзване и може да бъде фатално. И внимавай се захранващите кабели, това не са парапети. Никво хващане за тях. После, предпазни ремъци и въжета. Да не съм те видял да ми се правиш на акробат. Винаги проверявай скелето и оборудването. Личните предпазни средства в строителството са работно облекло, каска, ръкавици, предпазни щитове за заваряване, предпазители за слуха, здрави обувки или ботуши. Съгласно действащото законодателство по здравословни и безопасни условия на труд, работодателят е задължен да обучи работника, т.е. и инструктира да не допуска до работа работник без да е запознат с правилата по здравословни и безопасни условия на труд. След като премине инструктажа на работното място и съпътстващото обучение, може да се твърди, че младия работник става достатъчно информиран. Придобиването на достатъчно опит е персонално качество на всеки един човек и то е различно у всеки. Завършването на обучението и допускането до самостоятелна работа на работещия може да се твърди, че той е обучен да извършва този вид дейност, като се спазват минималните изисквания за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд, като работникът е подготвен сам да се грижи както за собствената си безопасност, така и за безопасността на работещите около него. Смятаме, че сме достатъчно обучени да работим с техниката, изпълняваме всички норми за безопасност в строителството. Става достатъчно опитен, като го удари 2 пъти, 3 пъти ток. И вече не пипа там, където не му е работа. Но иначе си трябва практика. Мога да работя с инструменти, обичам съм при безопасност как да работя с инструментите. В смисъл, ако има някъде оголени жици, такива работи, се обръщам към електричар. Нямам право да разглавам или да отварям машината сам, като не съм квалифициран електричар аз. И съответно сме минали медицински прегледи при постъпване на работа в фирмата, също така трудова медицина. Води се начален инструктаж при постъпване на съответния работник в фирмата. Води се периодичен инструктаж и ежедневен също така се води. Лично аз следя да се спазват тези работи, защото аз чета инструктажа. Инструктаж не правят, но ако много високо не се качва. Просто си ме е страх. Има прекарани от друга жици и трябва да се следи. Най-важното е да се следи долу таблото. В какво състояние и да не се пипа от външни хора. На всички строителни обекти най-опасното нещо е падащи предмети. Това е най-опасното, иначе съответно конкретно електротехническата дейност.
работа с оголени проводници, под напрежение и така. Нали, избягват се тези случаи, но по някой път се получават и грешки. Стараем се да ги избегнаме. Ако се качим, трябва да съм вързан с колан. Най-вече някъде съм се подсигурил. Фирмата ни осигурява колани и такива въжета, такива работи за безопасност. Особено когато примерно такива високи сгради и трябва да се катерим по скелето за водостоци да правим такива работи с колан. Имаме си колан в базата на склада. Екипировката ни е гумени обувки. Долу е да се пазиме, да не сме на метал нещо. И най-опасното той да те удари, да паднеш от високо, от този свят, да паднеш от високо. Според мен нещо ти падне върху главата, ако нямаш каска и такива работи. Лично аз никога не разрешавам преди 5:30. Така че за другите не знам, когато си позволят. По принцип е строго забранено на строителен обект да се употребява алкохол. На другите обекти съм виждал, но специално тук при нас не. При нас това е абсолютно забранено. Да се пие, по принцип всичките сме си с коли. И малко е трудно да пиеш и да караш. Свидетел бях на... Това беше преди години, работех го рубляне на една къща, копаеха канализация. Ние просто работихме на къщата, в улицата копаеха канализация улична. И просто бях свидетел как насипа, рова, където бяха изкопали за тръбите, се срина върху 3 човека. Просто не беше обезопасен самия ров, което е на много места и тук на ден по телевизията май нещо такова давах, че беше се случило. И 2 часа ама ги извадих хората. Слава Богу, живи и здрави. Потърпевш. Не, иначе свидетел съм бил така на сериозен инцидент преди около 10 години. И тогава един човек загина, но това на друг строеж. Ми падна от скеле. Не съм ставал свидетел на тежки злополуки. Да се удари примерно с чука или с това не е злополука. Това е вече от невнимание. Новоранец, ела тук. Виждаш ли го това тъгло? Ако не си наясно, не го да оближавай. Работим на студ, вятър, пек. Всичко оказва влияние, а тока е силен, ще те убие на място. Кой е мене ли, бе, бай, Гошо? Мен ток не ме лови, аз фази много ги знам от малък. Да се съмнявай в моите способности. Тук аз отговарям за живота ти. Често се случва да се оголи проводник. Вятър да духне мокър кабел. Отваряй си очите на 4. Сравнявайки данните, показват, че 7% от станалите трудови злополуки са породени от електрически ток, като изхода от тези злополуки е смърт. Има примери за допуснати трудови злополуки следствие допир до електропровод. Така, например, шофьор на камион слиза от камиона и се намира на 2 метра разстояние от камиона, насочва стрелата на камиона, тъй като трябва да се налива бетон. Стрелата опира в далекопровод, в резултат на което целият камион е под напрежение. При достигането на земята зарядите се разреждат, при което и работникът попада под напрежение. Изходът от тази злополука е смъртен. Разполагането на изкопания материал трябва да е извън зоната на естественото срутване на откосите на изкопите на разстояние не по-малко от 1 метър от горния ръб. В случай на укрепени изкопи, разполагането на изкопания материал може да става и в зоната на естественото срутване на откосите на изкопите, когато при оразмеряване на укрепването е взето предвид натоварването от разположения изкопан материал. За строителството има наредба номер 2 за извършване на строителни и монтажни работи и там е записано императивно. Айде, взема инструмента и внимавай как копаеш. Пази хората около тебе. Това е строителен изкоп, не е дупка за съдение на дървета. За секунди се сличат тонови земна маса. Копаеш внимателно и само в указан и маркиран терен. Като не си сигурен, питаш. Вечер, ако не е достатъчно осветено, никакво копане. Мен, ако ме питаш, бай Гошо, обичам да не копам. Изкопните дейности крият потенциални опасности като сриване на изкопи, попадане на хора или превозни средства в изкопи, както и подкопаване на съседни конструкции. Намираме се на хеликоптерната площадка. Само котките дачва имат 9 живота. Така, да слушай, тук на високото
Всяка крачка трябва да е точна. Няма страх. Не се притесняй, аз съм като Батман. Ти знаеш ли колко батмановци са минали през ръцете ми? На някои хора се знае са по-изложени, по-нестабилни, свързано с особености на вестибуларния апарат, апарата на равновесието. Такъв подбор, например, се прави в Германия, в Берлин, именно за хора, работещи на високо. В Финландия, към техния център по хигиена на труда, също има група, която се занимава с психодиагностика и подбор. Доколкото знам, при нас това не се прави. Нито в строителството, нито хората, които работят към различните електрокомпании. А това носи определен риск. Слушай сега, има два вида предпазни средства. Лични и колективни. Личните са каска, колани, въжета, збруя и противоплъзгащи се обувки. Да не съм те видял без тях. Има и три основни вида колективни предпазни средства. Парапети, осигурителни мрежи и капаци. Разбрали? Паданията от високо са най-честата причина за наранявания и нещастни случаи в строителството. До това обикновено водят работа върху скеле или платформа без предпазни парапети или без правилно прикрепени предпазни ремъци, несигурни покриви, стълби, които са лошо поддържани и разположени или не са добре обезопасени. Я сега да те припитам аз. Кога трябва да се прекрати работата на високо и открито на строителен обект? Пък като няма аварии тук ли? Строителните дейности на открито се прекратяват при силен вятър, силен сняг или дъжд, по време на тъмната част от деня. Едно от нещата е свързано с опаковане на материали и суровини, които се използват от строителството. Това са малки опаковки. Преди имаше чували по 50 кг, сега са по 25 кг, по 20, по 15 и така нататък. Общо зато, колкото по-малки са опаковките, толкова по-лесно и безопасно се борави с тях. Това е принципът. За работа с тежести е наредба номер 16, която всъщност представлява транспониране на европейска директива. Работодателят е длъжен да организира безопасната работа с товари и да осигури нейното извършване, обучението на работещите и личните предпазни средства, които да бъдат използвани за тази работа. Работодателят осигурява информация на работещите за вида, количеството на товара, за някакви характеристики, особености на този товар, защото той може да е прахообразен, насипен, гранулиран в най-различни опаковки. Да може центъра на тежестта на товара да се мести, може той по някаква причина да не подлежи на механична обработка. Следващия момент от личните предпазни средства, който така понякога се пренебрегва, са ръкавиците. Твърде дебели ръкавици, които се използват при работа с товари, те могат да защитават от студ, да речем и от порязване, и от някакви механични увреждания, но променят захвата на работещия. В наредба 16 има някои основни указания, например, че ако един товар се вдига веднъж, се пренася от мъж, примерно 11 кг веднъж в минута, това, да речем, добре в рамките на нормата. Но ако се прави 2 пъти в минута, вече товарът трябва да бъде намален 2 пъти. Колкото по-интензивна е работата, колкото повече товари се обработват за единица време, толкова по-чести може би трябва да бъдат почивките, но трябва да си има предвид, че неоптимален вариант на почивки е примерно интензивна работа 1 час или 2 часа и след това примерно половин час да се даде почивка. Това е нерационално разпределение на почивките. Добре е примерно да има 5 минути, 10 минути работа и 1 минута, 2 минути пауза. Задълженията на работодателя са предприемане на организационни мерки и технически средства и оборудване за избягване на ръчната работа с тежести.
Друго задължение на работодателя е да извърши предварителна оценка на физическата годност на лицата, които ще извършват ръчната работа с тежести. Важно задължение на работодателя е да не възлага на работещите да извършват ръчна работа с тежести на установените в нормативните актове допустими норми, които са дефинирани отделно за мъже и за жени. Ако ме питаш, най-страшна е дисковата херния. От всичко може да се опазиш, ама от дископатията няма как да се опазиш. От какво ти бе, бай Гошо? От какво? От дигане на тежко, от какво? Едно време, като бях млад и як, не се замислях, ама сега, не мога да стана сутрин от леглото, ама ние се давам. Зато и не дай да дигаш тежко. Има машини за тая работа. Човешкото тяло не е за ден-два, я. Добре де, ако не спазваш всички тези правила, кой ще фана? Дачо, ти това ще питаш. Има кой? Данните от инспекционната дейност на Главна инспекция по труда показват, че най-често срещаните нарушения в отрасъл строителство са свързани с заплашването на труда, следвани от нарушенията с провеждането на задължително обучение и инструктаж на работниците. И на трето място това са нарушенията по възникване на трудовите правоотношения или сключване на писмени трудови договори с работниците. Нарушенията по здравословни и безопасни условия на труд, водещи са на първо място, това се нареждат нарушенията на правилата за безопасна работа при работа от височина, следвани от нарушенията за неосигурена защита срещу директен и индиректен допир и неосигуряване на лични предпазни средства. Да, по принцип, който наруши правилата за здравословни и безопасни условия на труд, се глобата или имуществената санкция е в размер от 1500 лева до 10 000 лева. За повторно нарушение санкцията е от 1500 лева. Както разбрахте, най-високи относителният дял на трудовите злополуки, където причините са падане от височина. Да, нашите проверки показват, че има необезопасени отвори на строителни и конструктивни елементи, като стени, етажни плочи, покриви. Всички опасни зони се защитават чрез парапети, ограждения или здраво покритие, които да понесат съответното натоварване, осигуряване на капаци, мрежи, екрани и други. И внимавай, като се качваш по стълбите. Изглежда лесна работа, ама знаеш ли колко съкътвати съм видял? Винаги проверявай добре ли е подпряна, укрепена и разположена стълбата. При всеки вид стълба си има чалъм на качване и престой, както и поставяне на инструментите и материалите. Не е толкова просто. Добре, тате, добре. При изкачване и слизане от стълбата трябва винаги да се прилага правилото на трите опорни точки, което гласи, че във всеки един момент работещия трябва да има опора на две ръце и крак или на два крака и ръка, като положението на работника е винаги с лице към стълбата. Товароносимостта на строителното скеле се определя от производителя и инструкцията за експлоатация или от проектанта, когато става въпрос за използване на комбинация от различен тип и вид скелета. Бай Гошо, има ли нещо, да не го знаеш? Има, разбира се. Непрекъснато се появяват нови технологии. Човек се учи докато е жив, Дачо. Дреш. Великата истина, бай Гошо! Прав си, така е. Първия период е до 2009 година, когато в строителството се търсеха много работници и се назначаха работници, които не бяха обучени. Сега, след 2009 година, това е видно и от състоянието на травматизма. Част от строителните предприятия закриха дейността си, но вече в строителните предприятия има обучени работници и работодателите, това, което е добро, започнаха да осигуряват индивидуални средства за защита на работещите, каски и колани. Данните за състоянието на трудовия травматизъм в отрасъл строителство за периода 2007-2010 година показват, че намалява
общия брой на трудовите злополуки в отрасъла, в това число намаляват и смъртните трудови злополуки. Като данните за травматизма в този отрасъл сочат, че 60% от злополуките като причина е падане от височина, а за смъртните трудови злополуки 30% от станалите смъртни трудови злополуки причината е падане от височина. След време ще мина от тук с муците и ще кажа: ей, тая сграда, аз съм я строил. Сей тия две ръце. Златна е нашата професия. Само дайте да работим по-отговорно, да не гинат хора по обектите. Бай Гошо, служи си кацката, бе! Кацката! Работете внимателно. Пазете живота и здравето си. Национална кампания за ограничаване на производствения травматизъм. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.